Те са нашето наследство. Те са тези, които ще продължат делото, което Ти си възложил на всеки един от нас, Господи, когато си ни призовал, Господи, когато си ни извикал, когато, Господи, си ни избавил от тъмнина, поставил си на Твоята слава, Господи, светлина. И си казвам, Господи, оставете децата да дойдат. Святи Божи, в името на Исус, ние Те молим да благословиш нашите деца от най-малкия, Господи, до най-големия. Да бъдат, Господи, благословени в дух, душа и тяло. Да бъдат, Господи, помазани. Да бъдат, Господи, наистина укрепени, Господи, да растат в мъдрост, в слово, в знание, Господи. И нека, Господи, от малки да Те познават. Докосни сърцата им, Господи, докосни живота им. Дай им ревност за Тебе, Господи, още от тази ранна детска възраст, Господи. Благодарим Ти за тях, Господи, понеже Ти си дал обещание на всеки един Божий. И си казал на Адам и на Ева, Господи, плодете се и напълнете земята. Ето, Господи, Твоите потомци стоят пред Тебе, Господи. И ние Те молим, Господи, с Твоите прободени ръце, Господи, Ти да положиш, Господи, Твоето благословение върху тях. Ти да излезеш, Господи, Твоето, Господи, който ще ги води, съпроводи, понеже ние не можем да ги опазим, Господи, но Ти можеш. Твоето, Господи, не е ограничен, Господи, във време и пространство, Господи. Затова Те молим, Господи, за Твоето помазание да почива върху тях, да почива върху живота им. Господи, пази ги, Господи, когато влизат и излизат, Господи, от домовете си. Бъди, Господи, предна, задна и странична стража, Господи. Изпращай, Господи, огнени, мощни ангели, Господи, които да пазят живота им. Благославяй ги, Господи, където и да са, Господи. Опази ги от зло, Господи, и дори да бъдат в долината на мрачната сянка, Господи. Ти бъди с тях, Боже. Дръж ги за ръката, Господи. Дръж ги и ги води в пътя, Господи, който е труден. Защото, Господи, нашето присъствие, Господи, нашата сила, нашата помощ е ограничена. Но Твоето присъствие, Твоята помощ, Господи, това не е ограничена. В името на Исус, Господи, ние Те молим всичко това. Като Те молим, Татъци, пази здравето им, Господи. Употреби всеки един от тях, Господи, и го призови още от ранна възраст, както Давид, Господи. Както, Господи, си призовал, Господи, Йоан от отробата на Елисавета, Господи, да бъде пророк на народа. Благослови ги да бъдат Твои служители, Господи, пастири, учители, хвалители, пророци, Господи. Нека от това поколение да се издигне, Господи, царство свещенство, Господи, и нека да носят благата вест по всички краища, Господи, на земята. Нека да работят за Тебе, нека да живеят за Тебе, Господи. Нека да Ти служат със сърце и с дух, Господи. Да Ти бъдат, Господи, верни поклонници, понеже Твоето Слово казва, че моите поклонници ще бъдат поклонници с дух и истина. Благославяй ги, Господи, помажи ги с духът си, Господи. И нека, Господи, тяхното бъдеще, настояще, Господи, да бъде благословено от Сина и до века. Амин.